Благодаря. Јас би сакал да останам како што сум до сега, би сакал да им помогнам на младите луѓе, пред се поради тоа што јас сум млад човек и имам истите амбиции како што ги имаат и многу млади луѓе, би сакал да останат младите луѓе во нашата татковина и да не си заминуваат, да нема одлив на кадар, поради тоа што, нели, кога веќе го имаме кадарот, зашто да го продаваме надвор, кога може да го задржиме. Во Македонија би требало и мислам дека може да ги задржиме со тоа што би го подобриле образованието. Кога би го подобриле образованието, самото тоа би повлекло да има и подобри работни места. Во Македонија има работа за оние кои што се желни и сакаат да работат. Секако не е сјајно, но никаде нема совршено. Пред се татковината е таа во која што ќе се чувствуваме секогаш како дома. Би сакал да им порачам воедно и на младите да се борат и да ги следат своите соништа, но пред се да не заборават од каде дошли. Зашто да одиме надвор кога може да инвестираме, нели, кај нас? Во повеќе општествени сфери имаме дефицит на кадри. Би рекол во здравството, би рекол во образованието, би рекол во оние професии кои се кои повлекуваат знаење од електрониката, машинските инженери. Секако тоа е еден одлив на кадар кој ние би требало некако да пробваме и да го задржиме. Научихме много интересни неща относно това как да се държим пред обществото, много интересни международни теми, свързани с политиката, а и не само. Поред мен, на първо място, младият лидер трябва да бъде обединител, трябва да бъде човек, който всъщност да изслушва всички хора, не бих казала подчинени, а хората, с които работи и на които разчита, всъщност да изпълнят нещото, в което той им е вложил своето доверие. Кои са свързващите и общите проблеми, които трябва да решим трите балкански държави? Според мен не толкова трябва да обръщаме внимание. Разбира се, историята е много важна, но трябва да пречупим собствения си мироглед и да се съхраним предимно като хора и като балканци, а не толкова да направим деление на това коя история, коя част от историята към кого спада. Най-напред проекта Млади балкански лидери е един прекрасен пример колко успешна е програмата Еразъм Плюс, защото участниците в днешния проект вече стават част от голямото семейство на Еразъм Плюс. Да припомня, че от 1987 година над 10 милиона европейски граждани са се възползвали от тази програма и нашата заявка е това да продължи с още повече и по-големи мащаби в следващия мандат. След това, специално на региона Западни Балкани, България има много важна роля. Тя е да бъде регионален лидер, тя е да бъде още един гарант за стабилност, за сигурност. За това заедно да показваме, че европейската перспектива това не са само преговори за отделни глави и политически процес. Това носи конкретна перспектива за реализация на младите хора, за реализация на научните изследвания, за реализация на стартиращите компании. Ето защо и аз се радвам, че имаме такива проекти. Те са най-напред се вписват в това, че за нас в Европейската комисия Западните Балкани са приоритет, стоящ високо в дневния ни ред. Спомнете си, само преди 2 години стартирахме цифровата програма за Западните Балкани и тя има конкретен резултат – намаляването на цените на роуминга. Ето нещо много конкретно. Няма как да насърчим младите хора да са отворени към други култури, да общуват със своите връстници, ако те не могат да си го позволят. Освен това имаме регионална академия за киберсигурност, имаме дигитални хъбове, работи се в момента за това 30 милиона евро, които успяхме да отпуснем по Европейския инвестиционен фонд за Западните Балкани, да допринесат за подобряване на дигиталната инфраструктура. Днес обаче има нужда от нещо повече. Затова се радвам пък, че в рамките на моя ресор тези възможности са още по-големи.